Топич знае как да се забуде. Да, всъщност продължаваме с играта. Ки фърлай. Всъщност на HP би трябвало единия да е мъртъв. Не знам дали някога са ви пробождали, но пробудат ли ви, физически трябва да умрете. Този само ме убива. Някой след още една битка ще си получи заслуженото. Събудали се, защото умира. Прободаха ме два пъти смъртоносно с Мейси. Аз просто се държа за корема. Нищо ми няма. Какъв добре съм. Опа. Добре. Сега значи използваме оръжието. Моят герой не може да се... Я да видим какво имаш. Я. Колко много неща. А оня пич избяга. Я да видим какво имаме тук. Стрели, бира и пиклок. Нали мога още да го грабвам? Е, не. All bitches be like, damn. You're gonna be like, damn, you're gonna be, oh no, you're gonna be, oh no. За какво винаги ми изкача тъмбър? Тъмбът или тъмбър, дай да знам как точно се произнася. Но пак е нещо подобно на тъмбър. Нямам пари. Окей. Сега вече мога да го завзема. Муха-ха-ха-ха! Не искам много да се такувам с по-големи, за каквото... Уау. Ете, мога сега примерно да ги завзема. Но не мисля, че много ще спечеля. Освен... Значи... Ето е единствения проблем. Има оръжие. Освен арбалет. Гадно. Е, това мога да го ограба. Просто си влизам с... Всъщност нищо не става тук. Си го и помисляйте. Не, всъщност е това ще ми трябва.
Я да видя дали може да... Не става. Пичове. И двамата имат оръжия. А тук има... Лошото тук е са гардовете, които са много зли. Made the right decision. Ще не ви предам на нода си. Окей, okay, пич. Махам се, махам се, махам се. Шесеч. Да, прободоха ме 4 пъти. И все още съм жив. Оле, сега се напия. Би трябвало нещо да ми стане някакво... Нещо да ми стане... Примерно трудно да хода. Някакви такива неща, за каквото все пак пия бира. Пак съм си се същия. Защо не? Прободоха ме 4 пъти. Страх ме е да го нападна. Чакай да се сейфам първото, което е. Да. Просто ще си лол на играта, в която не ме убиха. Почти за малко. Пет пъти ме... Наръгаха... И аз съм жив. Я, мога ли да влезна тук? Мам, кой ще ми излезе? Изсечаме. Яка играта е. Яка е. Някаква такава зарибена. Скачаме от тук, събием за...